Здравейте, аз съм Мъци и днес ще бъда домакин на четиримата останали прекрасни участници в това невероятно и грам от никъде неизкопирано предаване. Отново ще кажа. Аз съм Мъци, елате ми на гости. Тази седмица вкусоти изготвиха Флора, която се оказа, че не яде почти нищо, освен кебабчета и картофи. Дидо, който беше обект на базици в предишния епизод. Мъци, домакинът, към който имаме високи очаквания. Ваня, която всеки ден все повече се убеждава, че е на детски рожден ден. И за финал Веси, момичето, което лесно се напива. Елате ми на гости достига до вас благодарение на Макарон БГ. Сега да пожелаем успех на Мъци! Здравейте, аз съм Марти и отивам на пазар след като всички дементни баби минаха през кадъра. Първото нещо, което търсим от моя списък за пазаруване, който съм си направил, днес ще правя тристепенно меню. Реших, че няма нужда от твърде много храна, защото така или иначе се изхвърля, а може би предишните вечери изхвърляхме, защото не беше вкусна и не я ядохме. Реших да направя съвсем просто една мусака. Това мисля, че е най-хубавото нещо, което аз готвя, въпреки че аз готвя много неща. Това е много хубаво. Овчарска салата, ще направя хляб и кекс с тайна съставка. Така че първо ще съберем малко зеленчуци, търсим домати. Поглеждайки на пръв поглед, не виждам домати. Според мен, Мъци е пазарувал и от супермаркет, и от пазар. Пробвал е навсякъде и си го представям като някакъв изискателен господин, ходещ с... Не е бил с папка, не знам дали имал... Не, имал е списък, дали имал списък или нямал списък. И е питал продавачите това откъде, какъв му е произхода. Много е важно, за да не те прецакат, да се внедриш като част от народа. Затова ще се опитам да говоря като българин, така да се каже. Аз много рядко излизам на пазар и никога на такъв. Най-вероятно е пазарувал от супермаркет. Не изглежда като типа човек, който би отишъл да пазарува на пазара. Гледам какви са цените на доматите, само че не разбирам от цени на домати. Особено през зимата искам да взема някакви по-хубави, за да не са като тези от вечерта на Флора. Имаха вкус на диня. Здравейте! Доматито хубаво ли е? Червени и розови са хубави. Каква е разликата? Червен и розови. Извинявайте, аз съм далтонист на такова. Може ли да взема от розовия, не знам, едно кило? Да не станат пък твърде много. И няколко краставици ще ми трябва. Аз направо да ви дам, предполагам. Две глави лук може би ще ми трябват от тука. Тези две главички лук. Взимаме една връзка магданоз. Даже не знам за какво ми е. Мисля, че ми трябват малини или ягоди. По-скоро малини за украса на моя кекс със специална съставка. Много благодаря. Чао, чао. Така, взехме някакви неща. Чакайте, ще си ги отметнем в списъка. Здравейте. Една тарелка малини ще ми трябва. Виждам, че вие имате две. Следващото нещо, което търсим е картофи. Това май са последните зеленчуци, освен прясната мента, ама това не се води за зеленчук. Здравейте, трябват ми 5-6 картофа. Мисля, че всичките зеленчуци са готови и можем да се ориентираме към млекарница Еленко. Трябва да влезем при Еленко, за да си взема кайма. Ние с него сме приятели от казармата още. За основно пържоли, защото мъж какво друго освен пържолите сготви? Най-вероятно е сготвил някаква риба или пържола или нещо местно, макар че той може да готви спагети, примерно. Трябва ми кайма, някаква шунка. На този шибан пазар няма нищо. Напазарувах. И отивам да пазарувам още. Хайде, беше ми приятно, съседе. Ако ти потрябва, хайде, пак покъшни на... Нямам си идея какво е сготвил. Той спомена, че може би ще прави три неща. Едното най-вероятно ще е салата, основно и десерт. Каза, че може да готви, така че може пък и нещо специално да е направил. Започваме с готвенето. Както казах, подготвил съм тристепенно меню. Това ще правим днес — салата, ядене и десерт, като ще започнем от кое? Десерта. За този десерт са ни необходими няколко продукта, сред които и тайна съставка. За този кек ще са ни необходими захар,
какао, бакпулвер, вода, брашно и майонеза. Това е тайната съставка, майонеза. Просто вместо да слагаме яйца и олио, или каквато и да било мазнина, ще сложим това. В тази купа ще сложим, това ми е мерителната чашка, Павлина ми я подари преди време, на нея пише I love you for your personality, but that dick is a really nice bonus. Пълним тази чаша с захар и я слагаме в купата. Една чаша захар. Ще ни трябва вода. Чакайте, бе, аз имам филтрирана вода. Ха, така ще сме сигурни, че никой до вечера няма да се натрови и да умре. Салмонелата е болест, която не съм сигурен от какво се предизвиква. Мисля, че ако режеш сурово месо върху дървена дъска. Огромна част от нещата, които казва, са абсурдни и заради това са смешни, защото те просто са толкова странни, че никой не би ги казал и то ти е смешно и неловко едновременно. Така, към тази смес, която в момента изглежда като захар с вода, ще добавим 200 грама майонеза и ще стане много гадно, защото се пресече и изобщо ще изглежда все едно рецептата е провалена. Не всички смешки на Мъци ги разбирам, но се смея, защото самия той ми е смешен по някой път. Когато не си доял яденето и е останало малко в чинията, обаче все пак налееш вода да се накисне, изглежда е така. Две чаши, пълним две такива с брашно. Така е много неловко, като е тихо. Мъци повече е готвил, защото му е било сигурно може би неловко и най-вероятно се е уморил да говори, пък е вече трети ден и малко по малко се измарят хората от говорене, но повече е готвил. Този плот е виждал много неща освен тази майонеза, защото съм готвил какви ли не неща и съм правил секс на плота. Много интересно да се прави секс на плота, доста е дискомфортно. Знаете, че секса по принцип е нещо, което бързо умръзва, когато си в 5 годишна връзка, още по-бързо. И има нужда от някакво сексуално разнообразие. Не знам дали толкова ни интересуват сексуалните истории на Мъци, но знам, че ни интересува нашият партньор от Макарон.bg, при който можете да намерите забавления от всякакъв характер и супер идеи за подаръци. Използвайте и промокод ИГРАЧИ 10 за 10% отстъпка. Кажи си сега, Мъци, за твоите си неща. Започнах нова поредица в канала си наскоро. Тя се казва Арена на шампионите. Това е нещо авторско. Не имитирам телевизионни предавания, както някои други правят. Но като всичко, което е ново и не е представено на аудиторията преди това под някаква форма, това пробива доста по-трудно. Места стана почти еднородна. Ето вижте. Изглежда дори в това си състояние доста по-апетитно от всяка друга манджа, която ни представиха в последните два дни. След като фурната може би е загряла, си взимаме една тавичка. Това е еднократна тавичка, защото ще използвам другата си малка тавичка за основното ни ястие. А нямам повече. Трябва да почна да взимам пари за такива участия. Никога през живота си не съм плащал хонорар за участие в мой клип и мисля, че никой никога не е искал хонорар за участие в мой клип. YouTube преди не беше като YouTube сега. Не беше практика да се вкарват пари в видеа. Най-вероятно най-скъпите видеа, които съм снимал, са тия видеа, които в момента снимам. Според мен в нашата компания най-богат е Веси. Дидо, примерно, има собствен апартамент. Това би могло да е символ за богатство. Ваня е каскадьор, не знам колко и дава Джейсън Стейтъм. Но знам, че Флора е най-зле, защото още ми дължи 12 500 лева. Така, кекса е готов, но това, което се случва, е, че аз имам един голям проблем с печивата. Обикновено не ми се получават, не се изпичат толкова хубаво. Затова това, което аз сега смятам да направя, е да му сложа отгоре едно фолио, за да не се запича отгоре, да не загори. И след около 15 минути ще махна фолиото, а то до този момент, че се е изпичало само отдолу. Най-вкусното нещо, което ядох на вечерята на Дидо, може би беше баницата му. Най-вкусното нещо, което ядох на вечерята на Флора, всъщност го ядох преди това, минах да си взема един сникърс, защото знаех, че ще остана гладен и не сбърках.
Така, слагаме кекса. Виждаме колко е часа. И след 15 минути ще видим докъде е стигнал. Докато минат тези 15 минути, ще ви покажа нещо. Този кекс има и заливка. Тя се прави от шоколад. Това е просто млечен шоколад. Преди беше фин млечен, сега сигурно вече е груб шоколад. Трябват ни 200 грама шоколад, но сега виждам, че тия са по 80. За щастие имам още шоколад. 160 грама ще ни стигнат. Така, значи трябва ни шоколад и около 100 грама масло. Това не е особено диетичен кекс, но част от участниците ни също не са особено диетични. Примерно Дидо отправ страшно шкембе. Ваня също. Флора много е заякнала. Но няма да го направим сега, защото трябва да разтопим маслото, да добавим шоколада. Получава се една доста бързо втвърдяваща се смес. И ако не залеем шоколада веднага с тази смес, тя ще се втвърди, после няма да успеем да залеем. Трябва ни едно като това, ма по-малко. Ама не знам къде е. А, ето го. По-често готвя аз, но напоследък нито аз, нито Павлина готвим особено често, защото не ядем вкъщи. Сигурна съм, че Павлина му е помагала. Все пак и аз, ако имам човек под ръка вкъщи, бих му позволила да се включи в процеса. Мъци е готвил със сигурност сам. Аз го познавам и ме е казал, че неговата приятелка не готви много. Той готви по-често, така че според мен, както аз готвих сам, така е готвил и той. Кексът може би е готов, но ще проверим това сега с помощта на една клечка за зъби. Правилото е, че когато забиеме тази клечка и я извадим, ако поне има останал кекс, значи все още е глетаво и не е сготвено. Адски глетаво и грам несготвено. А седи тук от 1 час, а по рецепта трябва да седи 25 минути. Добре, връщаме го във фурната и го слагаме само на долно печене, защото отгоре изглежда се изпекал вече. Надявам се Питко да е направил. Много държа да има хляб, защото вече две вечери ям без хляб. Аз по принцип не сядам без хляб да ям на масата. Ако месел хляб ще бъда впечатлен. Аз обичам такъв тип питки, баници, хлябове. Аз само ви пракнах. Всъщност това не е истински хляб. Само изглежда така и има вкус на такъв, но това е възможно най-лесното нещо за правене. И аз искам да го направя не защото не мога да направя истински хляб и нямам способността за това, а защото наистина е много лесно и всеки може да си го направи, искам да ви го покажа. Необходимите продукти за това са кисело мляко, брашно и сода бикарбонат, за да може да бухне. Изключително лесно, изключително бързо и съответно могат някакви подправки да се слагат. Слагаме си кисело мляко, взехме някакво много хубаво кисело мляко с каймак, то май е по-гъсто. Предполагам това ще направи нашия хляб по-хубав. 500 грама са кофичките, значи половината, може би малко повече от половината. Аз не обичам каймак, защото винаги ми изглеждало като сополи. Всъщност аз никога не съм не можел да готвя, но започнах да готвя доста повече по време на втората година от следването ми в Англия, когато заживях с други студенти в къща, защото първата година живях в кампус. И там яденето ни беше осигурено в стол, но по време на третата година заживях с други студенти, пак българи, почнахме да си готвиме. Всъщност основно аз готвех, аз ги отглеждах. Аз на 20 години съм отглеждал 3 студенти в Англия. Проблема с содата е, че някои не слагат много сода, защото щяло да им мирише много на сода. Аз обичам да ми мирише на сода, не знам защо. Разбъркваме и след малко ще видите как млякото започва да прави като... Нали сте били в 7-ми клас и сте правили опити с госпожата по химия? Е, такова нещо прави. Започна леко да мирише на горчиво. Какво да го правя сега това? То може още да не е готово. И пак ще проверим какво се случва с него. Да знаете, хора, не изглежда изгорял кекса. И най-вероятно не е дресинга за кекса. За този дресинг ни трябва едно такова. 2 шоколада, които сега ще си начупим, защото след малко ще трябва да се сложат. И 100 грама масло, ние имаме по-малко. Включваме си котлона на някаква по-ниска степен. Слагаме вътре това масло. И го гледаме как бавно започва да се топи. Завърших бизнес и маркетинг, за да се върна тук и да снимам клипчета в YouTube. Беше оправдано.
още не съм си изплатил заема, 30 000 паунда. А в София аз завърших кварталното ни училище, Трето Весело, мисля, че го наричаха така, защото училище за наркомани и всички много ме обичаха. Аз почти не ходех на училище в 11-ти и 12-ти клас. След съвсем малко добавяме и шоколада, само ме притеснява с места да не стане прекалено рядка. Тук имаше част от клечката за зъби, но я махнах. Дано няма вътре повече. Аз не съм привърженик на здравословното хранене. Не, че имам проблем с здравословното хранене, или пък съм голям фен на нездравословното хранене, аз съм фен на балансираната кухня. Може би по-скоро съм привърженик, когато човек иска да отслабне в количествата храна, които поема. Защото ти хубаво може да искаш да отслабнеш и да си кажеш, ми аз ще ям само краставици, но да изядеш 10 краставици не е окей, и то няма да ти даде необходимите хранителни стойности. В пика си аз съм тежал, в 7-ми клас мисля, че бях 110 кг. Като подправки, по принцип, тук може да сложите всичко, но аз мисля, че най-много биха отивали традиционни подправки, шарена сол. Да. Това като консистенция не става. Трябва да му се сложи още брашно. До сега не съм влизал в къщата, защото аз съм доста работно ангажиран човек и не могат да ме купят. Имам много работа и ако трябва да влезна в къщата и не дай си Боже да остана там за целия период на снимки, който не знам дали публично се знае колко е, но е един месец, няма да мога да свърша супер много неща от моето ежедневие, затова не мога да си позволя да влезна в къщата и да не ги свърша. Освен ако някой не ми даде много-много пари, но това по-скоро телевизия би могла да ми го даде. Според мен има големи разлики между предавания по телевизията, като това, как се казваше, черешката на кекса ли какво беше, и елате ни вижте на Павел Колев и Ицака. Основно, може би, разликата е в отношението, в доверието. Хората, които се показват по телевизията и телевизията е създала и иска да ни представи като випове, най-често не са никакви випове. Не само защото не са толкова популярни, усещам, че много голяма част от тези хора не са до там човечни. Концепцията е да отидеш на гости на някой и той да ти изготви в домашни условия, у вас да се запознаеш повече с него, да в повечето случаи те ни канят на ресторант. Смятам, че предаването на Павел Колев и Ицака Елате ни вижте ще покаже много по-човечни, много по-добронамерени и стойностни личности. Сега ще ги сложа да се изпекат и докато се пекат, ще започна да режа картофите за мусаката. Вадим си реброто, решетката, скарата. Според мен Мъци всъщност влиза в една роля, един образ за пред камерата и реално в реалния живот, когато нищо не го снима и той за никъде нищо не снима, е много по-нормален. Целта на това да измия картофи, на които почва обелиш и им фърли обелката, е, че остава една кал в водата, в която ще ги сложа и някой в коментарите може да каже, колко е нехигиенично. Никога не съм имал хейт коментари, които да ме обидят и да ги мисля. Сега, след като вече имаме мити картофи, започваме да ги белим и да ги слагаме в тази вода. Искам да предизвикам Емил Конрад да дойде да участва в Елате ни вижте. Той беше влогър едно време, сега е тиктокър. Затова да, предизвиквам Емо Коня. Ако той не приеме поради недостатъчно мъжко поведение и недостатъчна смелост, предизвиквам Хикенщикен. Картофите ни са обелени, вижте колко зле и гадно изглежда водата. Картофите, като скорбялни зеленчуци, пускат нишесте.
То е гадно. Затова трябва да го махнем. Затова сменяме водата на картофите задължително. Когато ги нарежем, ще пуснат още повече такава вода. Тогава пак трябва да ги преплактем. Да знаете, когато готвите картофи, без значение дали ги пържите, варите, печете или сотирате, каквото правите с тях, винаги гледайте да ги миете възможно най-много. Това, картофите са нещо като генитали. В мусаката се слагат моркови, но аз не го правя. Няма да правя ризото без ориз, а ще правя мусака. Аз лично правя мусаката с черен пипер, червен пипер и сол. Това е. Първо запържваме лука, след това добавяме каймата, след това добавяме доматеното пюре, после подправките, бъркаме малко. Той може да готви по принцип, така че най-вероятно ще се е постарал за вечерята и се надявам да си прекараме супер забавно, както и вчера. Трябва ми една чаша. Мъци винаги намира начин да балансира между своите комунистически вътрешни усещания и демократичните си възгледи, което е страхотно. Поздравявам го. И сега правим мусаката, който е от Живков. Това беше портрет на прав дядо ми. Напишете в коментарите кой е той. Така, добре. Ето мусаката е готова. Сега доливаме вода. Не трябва да има много вода. Затова стига толкова. И сега тази мусака влиза във фурната за 1 час. Започваме с заливката, защото тя е бърза. Трябва ни кисело мляко за нея, трябва ни 1 яйце, трябва ни малко брашно. Добавяме кисело мляко и трябва да знаете, че заливката е просто един неосъществен хляб. Аз насякъде слагаме така съвсем малко захар. Гостите тази вечер посрещам в собствения си апартамент, слагаме цялото това мляко или яйцето, което сложиха много оцветяващо, или това мляко няма свойства. Слагаме си я тук и е време да започнем с салатата. За какво ми е тази чаша? Днес ще правя овчарска салата. Овчарската салата е една доста питателна салата, аз затова реших да наблегна на по-семпло меню. Не знам защо в менютата винаги овчарската салата е след шопската. Може би защото ние в София сме шопи и като мнозинство на фона на другите културни сегменти в България сме го наложили. На 1000% Дидо е най-големия провинционалист в нашата компания. Така, въпросът е сега какво да правим с тази овчарска салата. 2-3, всъщност 6 домата имаме. Да, по 1 домат на човек. Имаме лук, това магданоз. По половин краставица на човек дали ще стигне? Добре, и 3-те краставици ще нарежа. Искам тия 3 краставици да разделя поравно в 5 чинии. Пак не се връзва сметката. Някой иска ли половин яйце от екипа? Ако искате половин яйце, напишете в коментарите хаштаг half egg. Ау, този домат е много мек. Той затова ми го даде ония плъх. Пазарен плъх. Измиваме си доматите. И докато Мъци приготвя всички тези вкусни храни, изведнъж се появява Котарак. А! Люси, ма ти откъде се появи? Аз очаквах Котарака в чизми от Шрек. Люси, може ли да ми помогнеш с едни яйца? Не. Винаги, с истински яйца. Винаги. Ще ги обелиш ли? Ще се постарая. И сега трябва да стипаме водата ли? Не, може да ги обелиш във водата. Това ще е като тия модерните раждания. Най-хубавото яйце го бели котарачето. Трябваше Поли да ми помогне. Реално тя не ми помогна, през цялото време ми се смееше и реално спагетите станаха е такива. В смисъл, бяха начупени и всички ми се подиграваха, че са яли фиде. Ма то не беше фиде, беше спагета, просто малко по-малко. Ами, това беше всичко от Люси за тази вечер, иначе не знам какво. Пак ти, е нещо. Ти нали бързаш, защото си слагаш женски дрехи? Дай сега ще ме видиш.
Така, остана само да срежа тези яйца на половинки, да ги аранжирам и съм готов да посрещам гости. Чакам ги с огромно нетърпение, още по-голямо нетърпение имам да си тръгнат. Включването на котарачето беше крайно ненужно и не знам защо само задето има хомосексуален мъж в спалнята си и беше необходимо той да се включва в кадър. Тази вечер очаквам да вечерям за разнообразие вкусно сготвена храна, защото аз я направих. Единствено имам опасения за кекса накрая, дали се изпекал равномерно навсякъде, но дори да не се... не ми пука. Дали е суров кекса на Мъци и дали изобщо ще има нещо вкусно, ще разберем. Време е той да посрещне гостите си и да се забавляват. Добре сте ми дошли на гости. Трета вечер подред. Long time no see. Флори, ти ли си тук? Здравей, заварил си Мъци. Виждам много хубава маса си подредил. Почти е равномерно. Ела да те гушна. Значи сбъдна една моя мечта да бъдат в твоя дом. Благодаря. Аз може ли да вляза? Здравей, ела да те гушна. Мъци със сигурност ще се е постарал. На пръв поглед ми изглежда малко притеснен, което не е присъщо за него. Да видим дали се е справил и с гостбите. В предишната вечер участниците се бяха разбрали днес да са в еротично облекло. Дали го изпълниха? Мисля, че това ми е една от най-еротичните дрехи, която можех да облека тази вечер. Този ъгли Christmas суетър. Специално го избрах за тази вечер, защото е най-несекси дрехата ми. Не сме се подготвили за еротичното облекло. Нямаше как, защото аз идвам директно от работа. По-скоро не бих искала да ги слея тези два ангажимента и да съм облечена с еротично облекло там. Много уважаеми, днес реших да ви изненадам с една стандартна овчарска салата, защото никой до сега не беше направил това. Заложил съм на едно семпло меню, макар че тази салата не е много семпла, само искам да се оправдая. Нямах 5 еднакви такива купички и затова моите я направих в чиния и не е повече. Изглежда... повече. Не е повече, изглежда се едно повече, защото е в такава чиния, ако ви изсипа и вашите паници в такава чиния, пак толкова ще изглежда. Може ли да пробвам? Аз съм въпроса, вкусена ли е салатата? Салатата е бледо овкусявана, но достатъчно, че много да ти хареса. Отзад има едно бяло черепче, в което има сол. Много ми харесва обаче абсолютно всяка вечер. На някой нещо не му достига. И аз то, ячиния. На мен това не достигна вчера. При мен по същия начин ще бъде. Просто личи се, че не посрещаме гости по този начин в домовете си. Обикновено вкъщи гостите ми стоят на земята и никой няма проблеми с това. На земята. Ще бъде интересно в следващия епизод, когато е вечерта на Вани. Абонирайте се за канала на Павел Колев и Цака. И ни последвайте в Инстаграм. Какво си? На пикник казах, че... На пикник? Да. Ще пикаме. Добре, нека дегустираме. Нека почваме. Хубаво ли е? Еми, кашкава хапнах, кашкава хубав. Хубав ли е? От млекарницата. И гъби ли има? Да, има от абсолютно всичко, което трябва да има в овчарска салата, защото това е... овчарка салата. А, така. Аз съм въпрос. Пеперът ли го пека? Да. Значи, ще го пек ли? Или във фурната? На котлона. Директно на котлона. Аз съм един въпрос. Вие винаги ли ядете салатата с видица? Да. Аз не. Как се личиш на салата? Не, зависи. Тотално ми тригърва шокърато. Искате ли по един черпак да ви дам? Само на вест. Айде на здраве. Ей, вести трябваше да го каже. Здраве, да сме живи и здрави, все така щастливи, умни и красиви. Ами! Това беше като в сутрата във Фейсбук, си го отворя Фейсбука и видя съобщение, някоя лелка. Що имаш лелки във Фейсбука? Та е някаква леля там, баба ми, брадочетка някаква. Леля на баба ти? Лелка, която е на баба ми брадочетка. Добре, искам да ви задам аз един въпрос. Случвало ли ви се да пращате голи снимки? Не, че аз съм. Да постваш голи снимки е същото, като да пращаш голи снимки, не се смей. Аз не съм поствала голи снимки. Ама си изпраща. А в Low Key Flora какво правиш? Си не съм поствала, нито пращала снимки, сега ще ми излезе име. Не, аз съм изпращал, ма при много никога. Не, добре, на гадже не си. Не, не съм. Що? От много малка си мечтая да стана политик и просто винаги ми е било в главата. Виж сега, ние с теб сме малко по-големи от тях, преди 10 години не беше така както сега. Сега никой май не се праща. Аз вече не бих се пратил. Не, много хора си пращат. Не, някой си праща. Някой си праща. 100% си пращат. Аз съм си пращал снимки от може би от 20 години. Единствено ми се е случвало, докато спа някой да ме снимам. Това веднагически е било изтрито.
Това е кринч. Аз да не казвам и други неща, какви са ми такова. Интересна тема за разговор. Пак на къде отиват нещата, ясно ме. Всек се облекло, тя го предложи, той се е имал гол. Как съм се облекло? Добре, като го предлагаш, това не се облечеш така. Е, повярвай ми, не сте искали да ме видите по всеки си облекло. Еротичното облекло за тази вечер, което предложих, главата ми да го побираше, че някой ще го приема на сериозно. Изненадващо му, Ванчето го е приема на сериозно. Аз защо се постарах да изглеждам така? Вчера от толкова много майтапчета мина и един друг лав, че днес облеклото ще бъде еротично. Защо никой не е облечен еротично? Маци, я кажи колко степен ти е менюто. Моето да меню... знам дали си взял салатата или не. Моето меню е просто тристепен, но имаме тази питателна салата. Мишмаш и хлеб. Чудесно, аз обожавам мъж хляб. Мишмаш, тя няма да еде мишмаш и хлябнената. Да, аз съм така. Не, аз просто реагирах, че не е 4 степенно. Не, просто никой ще признае, че обича мъжи. Би могло да се води за 4 степенно, защото съм ви направил питки. Е, ако си направил питки, това е велико смисъл. Това е питката содена. Това е майтап ли беше? Дай паричка има в нея. Ама содена ли, каква е питката? Не, питката е... Аз не разбрах, какво ще ядем? Как се направи? Ай, като не дадеш, не представиш как се направи. Не мога повече, искам да си ходя. Аз съм в нас. Има едно предложение. Искате ли, така както си говорихме и се изслушвахме, преди да пуснат камерите, да се опитаме да го направим и сега. Хайде, аз искам да си направиш YouTube канал и да го кръстиш Светът на ванката. Не! Ай, секън дат. Не на ванката. И да учи хората правят предни салта, защото вече ма канал да ги учи за садни салта. Ма ванчито! На ванчито! Ванчито! Е, верно, аз съм от Бургас, така че мога да го направя. Ма ванчито, да. От Бургас, от Карнобат. От Бургаския регион съм. Колко ти си от Бургас, колкото аз съм от Бургас? От Бургаския регион сме и двамата. Но и това не е много захваляне. Абе, я, София! Това е факт. Хората от провинцията не са добре дошли в дома на мъд. Леле, в твоя дом сега има много хора от провинцията. Да, правилно. Ето, аз мога да си направя адресна регистрация. Ама той не пише, че си роден на Хавайта. Няма значение. Адресната регистрация е в София. Адрес. Ето и моята адресна е откакто съм на 12 в София. Кой как се уреди? Аз предлагам да си кажем едно на здраве. Пак ли започва? Само си слагайте после внимателно чашите. На здраве. Ама защо жена ти не дойде да те вземе с колата? На здраве. Тя не е шофера. Другари, слагайте си чашите само на сивите квадратчета. Един ютубър. Не, на сивото. Ти пак ли си? На кое? На сивото квадратче. То пак не е на сивото квадратче. Не, ето виж, на сивото. За мен това е сиво, това е бяло. Това не е колко, че беси, това е сиво. Това е сиво, това е бяло. Не. О, спор за роклята, в какъв свят е покривката. Това очевидно, това сиво ли е? Хора, кое е сиво, кое е бяло? Е, мисля, че това е бялото, а това е сивото. Абе, вие нормални ли сте, бе, това е... Не, виждаш, между другото, като направиш така да се сменят цвета. Зависи от светлината. Зависи от светлината, къде е. Не зависи, това е сиво. Да, зависи, виж е тук. Порче, направи така просто и гледай обаче насам някой и се сменят. Едното става сиво, другото после трябва доста... Аз забравих, че това е покривка на илюзиите. Човек, това е... Вие наистина не сте добре с очите. Какво не съм добре с очите, нали? Гледам, че се разменят като погледна от другата светлина. Как ще не съм добре с очите? Флора, която освен, че ми дължи все още 12 500 лева, през цялото време се държеше неадекватно. Ми направи впечатление това с квадратчетата на масата. Искаше всяка чаша да бъде точно по средата на дадено квадратче от чарката на масата. Поставена и намирам това за обсесивно разстройство и липса на любовни ласки. Това е първият ни скандал ли? Добре, сложете си на ето тези сиви квадратчета чашите. Смисъл? Просто excuse me. Да са на сивото. Що? Ами защото е по-хубо. От окарато ми се обади. Значи ако чуваш един път окара. Както знаете, в елата ми на гости, участниците имат мисии. Каква е мисията тази вечер, Флора? Мисията ми е да се държа като женска версия на Монг, да съм много досадна, да коригирам хората. Аз вече започнах. Мисля да помоля Мъци да му преорганизирам книгите и магнитите на Бай Тошо. Не знам дали ще ми позволи в крайна сметка, но първо трябва да пинат малко. Добре, на вас не ви ли се струва, че 2017 беше преди 2-3 години? Не ми се струва, че 2008 беше преди 3 дена. Еми да, чаквах 2008, няма. Тогава за мен задание. Бо, тогава съм била на 8 и аз. Само на мене ли не ми лети толкова бързо времето? Моето аз като се сета преди 6 месеца какво съм правил и сега какво правил, имам чувство, че е било в някакъв различен живот.
Е, защо? Преди 6 месеца снимаше реакции, сега правиш арена на шампионите. Мацио, разкажи ми за тази арена, защото аз не знам. Някой не ме знае. Ма как може да не знае за арена на шампионите? Ами казва хора да правят изкъртени предизвикателства. Следващия епизод Иоанн ще трябва сред пет момичета да открие кое е девствено. А, не, неща на не участвам, не пас. Аз мислех, че там някои игри ще има интерес. Анди Студио търси игла в копас едно. Това е забавно. И я намери, да, за 5 минути. Къде в какълюм беше забита? Не бе, не, ма то беше една голяма купчина с едно и намери иглата. Това е добро. Това е забавно. Но да търсиш кое е десетото, чак си не ми се снимава. Извинявай, ма ти няма да търсиш така. Имате ли методика на търсене? Има ли концепция на този епизод, нещо? Има ли да си го това видео? Не, в неделя ще го снимаме. По-добре. И лесно ли ги намерих тези девственици? Те още ги търсят някои от тях. Не, то едно трябва да е девствено момиче, защото ясно е, че пет девствени момичета трудно се намират. Ами бе, вие проверявате ли коя е? Да. Не, някакъв инструмент. Късно е да кажеш не вече. Те обикновено имат сертификат за това. Има? Има. Тош на лекар, моля те, изкарям един сертификат, че съм десен. Как си глупо си говориш, човек? Е, Ромите, как мислиш, че си жена? Просто се опита да е забавен. Търси десен, с която поне над 18, нали? Да, да, всичките участници трябва да са над 18 и за това е трудно. Окей, така може. А вие кога се загубихте десенността? На 17. 11. Да. Какво? Шегувам се. На 19. Ей, защо не те познавах преди 20 години? Е, аз на 17. То имаше един лав, приятелите ми се базикаха, че ако вляза в университета девствена, Кирил и Методий ще се изправят, нали, статуите пред този Софийския университет. Един месец преди това прецаках работата. Това е добра причина за медицинството. Ами ти беси? Аз на 18. Абе всички сме, що годе... Не го правете по-рано. Или деца и момичета. Това е нетипично по принцип. Виж колко сме морални. То затова сме преуспели. Защото сме закъснили. Аз много се притеснявах. Смятах, че 17 е супер късно човек. И бях като... Давай последния влак. Когато си дойде момента, бе. Това е излишно да го мислите. За другото, това беше напълно излишно. Аз даже смятам, че трябваше повече да изчакам, честно казано. Е, всяко съжаляваш? Ами да, защото човек се отнесе отвратително с мен. Англичанин ли беше? Да. Не, но това е никакъв. Да е насилото. Това е момент, който ти, както каза, е хубаво да се усети, да се изчака. Да, да се премисли. Но пък не... Значение. Чака, има една много важна особеност. Да не се оставя това нещо да бъде прекалено наложено, като сега ще чакам любовта на живота ми. Единствения... Да, и същевременно човека това... до тебе не трябва да натиска давай, да, давай, давай. Абсолютно. То е едно такова много натиск от общественото мнение. За това кога трябва, пък това трябва да е любовта, пък нали, не трябва едва ли не... Единствено това да е единствения човек в последствие. Не трябва да се мисли чак толкова много в тази посока и все пак, естествено, това е енергия, която не можеш да приемеш от всеки или пък да дадеш на всеки. Ето, кой е доволен от първия си път? И аз съм доволна. Аз нямам пак. Защо? Как така, защо? Специално във вашия случай не е ли много... Виж, не за... Болезнен? Не за самия секс, брат. Не за самия секс, по-скоро за... Ей, свърших работата. Не, начинът по който е станало и отношенията и такива неща. Пък и то при нас мъжете е малко по-различно. Да, то за вас се носа изпишквате някъде. О, майко. А не, моля се, не го сравнявай. Това е най-ужасното сравнение, което съм чувала за секса. Значи, много, много ми е интересно и гледам това Red Pill движение, където всички качват в YouTube, нали как, ако жената е спала с 20 мъже, то следователно и мъжът спи с 20 мъже. Мисъл, това е... имат даже някакво като поговорка си го казват, нали, защо жената не може да спи с много мъже. Един ключ, който отваря какво беше, 1000 врати, златен ключ. И аз мога ти измисля обратното за 30 секунди. Една острилка, която примерно остри само един молив, е много тъпа острилка. Ако имаш острилка, която остри всички моливи на света, това е басия като острилка. Това са глупости, които тия Red Pill неща са... И най-малкото не е честно спрямо жените, защото мъжете могат да ходят, нали, те като спиш, о, е бати играча, пък жената е бати. Ма то и при мъжете трябва да е същото, защото то наистина не че... Да ти се изхабяваш като човек, като прекалиш. Не че трябва да се нормализира това жените да бъдат...
Да. По-скоро трябва да се. По-скоро трябва да се въведе това, че и мъжете, които спят с много жени, са не са пичува, защото то наистина не е хубаво. Децата според мен днешно време и на по-малки възрасти се прежалват, така да се каже, а няма защо, нищо не се променя след това. Може би малко повече да се вдига самочувствието, че не си еди какво си, но пък ще намериш друго, за което да се комплексираш, така че. Да, бе, това не е кой знае какво. В смисъл, не е нещо, което ти постигаш, защото да. Всеки може да прави секс. Но ти не го възприемаш така преди това. Това не е accomplishment. Това е както... Аз, примерно, съм голям противник на това, че когато завършваме средното си образование, ние празнуваме се едно е станало кой знае какво, а реално всеки може да завърши средно образование. Не е не кой всеки. Знае какво. Да, вече не всеки. Може. А? Чарли Танев не може. Добре, Чарли Танев не може, ама... По-големият проблем е защо е такава гордост, когато си завършил едва на едва, са те избутали и така нататък. Ти излизаш от училище. Не е кой знае какво. Ми не е, така е. Чалга културата много ни е... Особено пак тия баби са гати, чалга културата гадна направо, не е истина. Ако имате предвид по чалга култура конкретно? Как конкретно? Ти била ли си на чалга дискотека? Много пъти. Това не е нещо, което според мен е специфично не, за не, всички чалга. Сме били на чалга дискотека. Проблемът е цялостният менталитет на хората, които специфично са решили, че те ще подражават на изпълнителите, които създават такава музика. Изпълнителите за мен не са хора, които дават такъв пример. Защото да. Принципно... Диона се възприяли да кажа да, не иска това беше. Да. И с алкохол. Така ли? Ай, алкохол. Е, това алкохол вече е лошо. Ами ето Диона, примерно, тя не започна като чалга изпълнителка. Обаче... Да, обаче, ами, окей, ама... Те са едни и същи и създават някакви норми. Да, показват, това... показват се като някакви образи, които... са тотално направени. Скоро гледах едно момиче, не знам, не и знам името, пак чалга изпълнителка, която казва, аз изглеждам така, не защото искам да изглеждам така, тя е цялата, в смисъл образът е цялостно сменен, тя е цялата в пластични операции. И тя казва, просто защото средата, в която аз се намирам, аз съм чалга изпълнителка и моите колежки изглеждат така и на тази сфера ми го налага аз да изглеждам така. Аз го разбирам, да. Аз го разбирам, обаче аз не съм съгласна, че това е само при чалгата, понеже ако си преведеш текста на една рап песен от английски, Wet Ass Pussy и така нататък на Cardi B. Съгласна съм. Кайли Дженър как изглежда. Това е също чалга, американска чалга. Не, защото в България разбираме като чалга чисто балканските ритми, дайретата и там всичките тия инструменти. Те имат същия проблем с тази тип музика. Да, ама то, ако ще наричаме чалга всяка музика, която е ниска и без никакво качество, окей, но повечето хора наричат чалга само ориенталския стил, който е тук с нашите файнери. Да, то защото файнери. Е бот. Аз говоря конкретно за тези хора, които специфично слушат само тази музика и те се държат като тази музика. Да, е много просташко. Поведението им е просто на ниво чалга. Но това те може е. Да имат същото поведение те слушат... и да слушат Cardi B. Мисля, че проблема е много по-мащабен и не зависи до толкова голяма степен от музиката, която се слуша. Не, то музиката тя, слуша който, който иска. Има прости хора, които слушат музика за прости хора, но те не стават прости заради музиката, те просто се привличат от такава музика. Мисля, че проблема е по-дълбок. Смятам, че чалга културата допринася страшно много за уеднаквяването на момичетата в днешно време. Вижте каква сложна дума използвам. Но не е единственото виновно нещо. Смятам, че и социалните мрежи също много подпомагат за това и мъжете, тъй като мъжете обичат такъв тип жени, само че за вечер, което момичетата не го осъзнават. А пък жените, както знаем, обичаме мъжкото внимание, като цяло вниманието. И тук идва разминаването, че всъщност ние се стремим към нещо, което не искаме. Защото ние не искаме временно внимание към нас. Така че е компонентно. Хем чалга културата, хем социални мрежи, хем общество, всичко е виновно за това дредже, в което сме в момента. Не ме разбирайте погрешно. Има чалга песни, които ще ми харесат. От години, примерно, не съм си пускала този стил. Да кажем, от 15 години има една песен, която ми е харесала. Коя? Просто защото не съм стигала до този стил. Наистина, няма да си го пусна Меди, никога. Меди, примерно, има някакви там по-прочувствени песни, които не се водят да, на типичната чалга. Да, такъв стил. Като бях по-малка съм слушала, но това нещо беше някакси... Като бях по-малка имаше доста по-ограничен достъп до музика. Но чалгата тогава беше... доста по-различна и не бих казала
по-пошла от сега. Според мен беше, аз като гледах концертите на Пайнер, там се друзаха всички манета и тъна. Не ти говоря за концертите цялостно на Пайнер или за Лепа, Брена, добре, за да видим, Луна, за тези неща. Сега чао клиповете са копирани едно към едно от американските, mm-hmm. като поп музика, само че изцяло изкопирана. Текстовете им дори са до някаква степен копирани. Всичко е копирано. Винаги е копирано или от Сърбия, или от Гърция, копираха едно време същата работа. Всички тия песни са ремейкове. Ма то вече всичко е измислено. Ти как ще създадеш нещо чисто ново сега? Аз мисля, че старата чалга, която е Радка пиратка там, килоти и глупости от 90-те години, е много по-... Ама тези песни са техни, бе. Тези песни ги има същите ритми в другите държави. Сръбско, гръцко, идват там. Говорят и за хубавите готини чалга балади, тези, които са типо... Е, примерно Жива рана на Слави е уникална песен. Примерно, да. А Слави е чалга и та. А има чалга песен. Е, чалга е, Слави си е чалга. Слави си е чалга. Вижте, има някои песни на Слави, които биха могли да са чалга, но дори те, примерно, една пружината, в нея има електрическа китара, има барабани. Е, това е, какво дефинираме като чалга? Музиката ли е? Или лошия текст? Или какво не, има чалга, има и чалга култура. Не знам, като чуя чалга култура, като чуя човек, който е с такъв менталитет, просто си представям, ако е жена на токаната мацка, дето не можеш да я разпознаеш, защото цялата се е направила, не я интересуват само да отиде на заведение, някой чичко да я черпи, с цигарката в устата, алкохолче и само единствено това е смисъл. Тези много ниските критерии. Нямаш абсолютно никакви амбиции за нищо. За мъжа по същия начин, нали? Да си има всичките... За диагоналката. Да, това се представям аз единствено, нали, хора без амбиции и просто абсолютно ти дето го казваш. Ниските страсти. Това си представям. Аз го разбирам просто. Пак казвам, аз не категоризирам хората според стила музика, който слушат, ама като чуеш чалга култура, има едно нещо, което можеш да си представиш и това е една тази прослойка, която току-що описах. Не знам дали стана ясно какво имах предвид под чалга култура. Описах много конкретно как изглеждат хората, които влизат в тази категория според мен и смятам, че това наистина е до голяма степен причината много от младото поколение да остава без ценностни системи, без желание за развитие. Аз съм последният човек, който смятам, че може да бъде обвинен, че е защитник на чалга културата, що се отнася до моя личен образ. Но въпреки това гледам да съм обективна и според мен чалгата като музика, като стил не е виновна за начина, по който изглеждат една огромна част от младите хора, защото аз наблюдавам абсолютно същите, ако не и по-лоши тенденции, които инспирират нашите чалга изпълнители, които идват от САЩ съответно. Нищо лошо, но в крайна сметка нека да си кажем истината, че всички кардашианки, всички инстаграм модели, които са с устни, с нали, slim tick фигурата и така нататък, са модела, от който нашите чалга изпълнителки в момента взаимстват и копират и аз не съм съгласна просто целият стил да бъде слаган под общ знаменател при положение, че има други стилове, които проповядват същата култура. Време е за моето основно, аз съм ви изготвил мусака. Мусаки. Ама са заливка, нали? Естествено. Аз ще бъдем, аз също всички... обичам да правя мусака. Чакай, полисмените, след това пробваме. Да. Муци, съжалявам. Муци ли му каза? Не, Мъци май споменава в една от предишните вечери, че ще прави мусака. Мислих, че се шекуваш, Мъци. Явно това е било единствено сериозно нещо, което си казал за всичките вечери. Каймата я взехме от млекарница. Пак веган. Не, не може в млекарница да е веган. Млякото от месарница. А млякото, да. Се го взял от месарницата, признавам. Не, той е заколил. И каймата изглеждаше доста интересно. Оказа се, че е смес телешко и говеждо месо. Е, точно такава не ям. То е 70% телешко. Може да се отделиш говеждото. Затова тази мусака е да строго... секретна. Интересна. А млякото какво е? От домашна крах? Да, ето в това си я гледам. Млякото е пак от млекарница. А чакай, нищо не каза за тези питки. А тези питки... Не знам дали са вкусни. Защо те же толкова много това нещо? Това ще кажа. Не знам дали са вкусни, но са...
но са много-много лесни за правене и изискват се две съставки. На тостърчето? Не, не на тостърчето. Това са ребрата на фурната, скарничката, как се казва? Ребрата на фурната. Моята е малко сурова. Не е сурова, тя има така сирене. Трябва да е. Има ли сирене? Няма сирене. Значи е сурова. Сурова. Малко. Няма, малко е суровичка, ще се го изрем. Върнете във фурната. Значи не може да е сурова, защото погледнете колко е тънка и е изпечена и от тука и от тука. Питките, поне моята, която ми се падна на мене, беше доста сурова вътре и тестяна. И съвсем малко хапнах, защото знам, че като имам така тестяна, има заболяване на гастомаха и... Опитах я, но беше сурова, вътре беше меко още цялото тесто. Не беше се изпекло като хората, отвънка беше изпечена, но вътре не. Неговата изглеждаше доста по-добре, защото беше просто по-тънка и се успява да се изпече. Но случват се такива неща сега, какво да направим? Питките ми бяха чудесни. Единствено Дидо се оплака, но всички знаем за болната амбиция на Дидо да спечели на всяка цена. Той видя, че моите храни днес се изяждаха от всичките ми гости, за разлика от неговата салата с киноа вчера. Затова смятам, че Дидо просто искаше по някакъв начин да ме подхлъзне, но неуспешно, защото той самият изяде своите уж втъчнено-централни питки. Абе, това ти ли си го правил? Това е по-дебел, виж. Да, това е малко сорочка. И то за 10 минути. Отглежда много професионално. Трябва още 3. Трябва да кажа, че съм много доволна от това, че беше сготвил мусака, защото мисля, че тази вечер най-много се доближава до моите вкусови предпочитания. А мусаката харесва ли ви? Да, мусаката и тя. Е много хубава. Да. Обилно си ни сложил, аз съм доволна. Ваня. Мъци мусаката ми харесва. Наистина ли? Да. Имаме бъдеще. Заедно или по-отделно? По-отделно. Въпреки, че си използвал 70% кайма, много хубаво. Не, не, тя е 100% кайма просто. Не мога. Не ме е знала това, че беше направил мусака, понеже първата вечер при Флора спомена нещо такова, че може би ще прави мусака и малко на беше казал, ама то всеки си каза някакви неща, не бях сигурен. Изненада ме, че мъци беше направил мусака, защото аз се чудех дали да не направя в моята вечеря. Но ми се струваше прекалено така домашно ястие и не знаех дали е подходящо за гостите. Ваня, аз искам да попитам за твоята работа. Да, попитай ме. Много ми е интересно, какво... Ма тя в OnlyFans ли работи, че така и зададе въпроса, смисъл? Нямам против. Кажи в какво точно се изразява? За филмови продукции или става в... За всякакви. Като имаш екшен, викат... Ма, за чуждестранни или за българ? За всякакви, да. И за реклами, за филми, за видеоклипове. И естествено и за български, и за чуждестранни. В какво си... Къде сме те гледали без да знаем? Защото ние всъщност не трябва да сме те виждали. Зависи. Ако си дублер, не трябва да сме виждали. Може да си екстра. Но ти може да си... Да, може да си с специфична роля. Има каскадьори и актьори. Такива, които имат и реплики и си изпълняват каскадьорската дейност. Има и такива, които са просто на бекграунд. Някой е взел някой изстрел, някой е паднал на бекграунд. Това също е каскадьор. Ти трябва паднеш ли? Трябва паднеш, да. Обикновено като те викат за... Ами, зависи. Не, някакъв път има подложени неща, които не са в камерата, са виждате такива неща. Не изподложени, пак си боли. Обаче ти като си каскадьор, трябва ли задължително да си... Има разлика между дублер и каскадьор. Дублорите са каскадьори. Да. Зависимо да приличат от това, на актьора. Да, ти трябва да приличаш на... принцип, на... най-важно е да приличаш по телосложение, защото е голяма драма, нали? Да, в екшен сцените, да, в движение си, обаче е по-добре телосложението да пасва височина. Да. Обикновено по тези критерии търсим. Перука може да си сложиш. Да, но за всички съответно се виждала. Виждам, че всички, освен Веси, която почти не е докоснала мусаката си. Значи за първа вечер аз преядох и нямам място за десерт. Ама ще хапна. Това беше лъжа. Много се радвам, че ви харесах. Или може да не са ви харесали, ама все пак сте ги изяли, което надявам се показа. И ти не си го изяла, о! Маш колкото мене, само аз не мога да го стигна, че да си го изял. Що ми е празначината, значи ми е харесал. Стига си ми е питал. А питката? Питката изглеждаше обнадеждаваща, не и отвътре. Мъци, следващия път малко по-ниски градуси на фурната, за да не я изгаряш отвън и за да се изпече все пак отвътре, нали? Питките бяха страхотни. Сега факт е, че бяха наистина малко недопечени, ама се тая, нали? В крайна сметка, то не е нужно всичко да е перфектно, важен е опитът.
Относно питката, питка нямаше. Имаше подобие на... на сумунчета, но нямаше питка. Но пък за първо вече имаше нещо подобно на хляб на масата. Виж, нито парче е по-голямо от твоето. Искаше на мен да ми го даде, ама... Защо имаш половината табавчинията? Твоето е същия размер. Моля. Да, да. Гигантско ти е парчето. Иначе вика, нейната е най-голяма. Мишано изглежда от тук по-голямо просто. И неговото е голямо. Както и това е. А подравнено е в квадратчетата, или? Ако искаш по-голямо от това, за не, не, не. Има едно парче допълнително, то е за Флора. Има и малинки. Като питката. Какво значи това, бе, човек? А има и малинки, и приясна мента, но течният център е много важен. Той се прави по изключително специфичен начин. Трябва да стане сурово. Мъци, благодарим ти. Сега ще... Благодарим. Мъци, аз имам въпрос към те. Да. Тая тениска на този албум, която е любимата песен? От Welcome Home от албума, не знам кои са песните от албума конкретно. Това е първият албум на Metallica, най-известният с Seek and Destroy, Master of Puppets. Master of Puppets много харесвам. Получих душевен оргазъм. Мъци, аз имам друг въпрос. Това с течната среда в последствие ли дойде като идея? Малко е срочко. Не, то така се прави. То така се прави. Не се ли яло шоколадово суфле и то е да. Така с течен център. Много е добра текстурата. Аз края ще ми хареса това чесна. Я, по-дълно случите. Шоколадовия тарт с течния център на Мъци, той да си го яде. Това си беше несполучлив десерт, просто защото явно и това не се беше изпекло. Имаш проблеми с фурната, мой човек, с минисия. Самия шоколад вътре течния, за мен имаше доста вкус на тестяно и не ми хареса. Според мен това си беше абсолютен шоколадов тарт с течен център, лава кейк или не знам точно как мое правилното наименование, но то трябва да бъде течно вътре. По принцип така е по рецепта. И аз много се очудих, че те действително не го знаят. Сега може би замислих се да не е нещо английско, ама не, британците като цяло имат доста ниска култура, не вярвам да се измисли нещо толкова вкусно. И, не, това си е просто бейсик нещо, да, шоколадово суфле с течен център, хайде то не е суфле, тарт. Много добре си беше направено, другите са много капризни, за разлика от мен, която нямам никакви претенции, що се отнася до храната. Това всъщност е тарт със специална тайна съставка, майонеза. Какво? А сега сериозно? Не, поне веднъж. Вътре има 200 грам майонеза, но ще ти обясня, защото разбирам, че не знаеш какво е майонеза. А защо не е солена тогава? Защото майонезата не е солена. Майонезата се прави, когато смесиш яйце и олио. И олио, да. А в кекса по принцип има и яйце, и олио. И затова вместо яйца и олио се слага майонеза и се получава това. Много странно. Използва се за солени храни, но самата майонеза не е солена. Аз мразя майонеза. Ами тук няма да я усетиш. Да, не съм. Нещо, което ни мразиш, момиче, сериозно, вече това е сериозен въпрос. И горчица, какво, какво едеш през зима? Кебабчета и картофи, колко пъти да. Картофи? Да. А кюфтета не ядеш ли? Много мразя кюфтета. Е, там пада. Оле, край. А защо? Защото имат лук. Това като кебабче, само че има лук. Да, да, това браво. Е проблема. Виж, имам аргумент обаче. Аз съм била много злоядо дете до 5 годишна и цялостно не съм е обучила да ям. Не, до 5 годишна. Защо? Не. Отново в минало време говориш. Не, не, имам предвид, че тогава съм била с гнойни ангини и постоянно съм била в болница. Така и не съм е научила извън болничната храна да ям друго. А ти обичаш пържени картофи и кебабчета? Да, е и печени картофи. Ти си от тези хора, дет, като отидат на почивка, примерно някъде, има блок маса, има прекрасни неща сготвени и ти си на хората, дет са на опашката, дет чакат за картофи, пържени и спагети. Ти си от тези хора. Аз мразя спагети. Цаца ядеш, нали има? Абсурд да яде цаца, никога не я виждам да яде цаца, разреш? Не мразя цацата, не е първия ми избор. А чакай, риба нали ядеше? Е, риба ям. Ама цацата не е риба. Просто не ми е любимата риба. Ама цаца. Твърде малко е, за да е риба. Цацата е някаква много такава селска риба, има хора. Моля! Не, 95-те страйк, сръв си кам. Ще дам аз за тебе селска риба. Аз ям кебабчета и картоф, което е най-селската Майко храна. Майка Бургас, Варна, направо сега. Не, не, тя не е изискана тази риба, не е на нейното ниво. Моята задача мина, що го да добре, въпреки че не съм напълно доволна от себе си, е да кажа, те ми се дразниха и по други параграфи, ще е прекалено вече и с това да ги издразня до краен предел. Дали Флора се е справила с задачата си, пишете в коментарите. А ако искате да гледате бонус разговори, станете членове на канала. Сега да чуем.
какво още имат да си говорят участниците? Всички знаем, че Емил Димитров е гей. Бил. Така, бил. Добре. Може и сега да е. Така се говори, allegedly. Така, но всъщност той има дете. И историята за това дете каква е? Не знаят какво ще кажа за това. Така, тъй като по това време не са били приети гейовете. За разлика от сега. Да, сега е модерно. За да носат тениски. А защо той няма страйкове? Ама на мене всички са ми свикнали. Ама чакайте да си продължа историята. Много са невъзпитани. Сектир тия 7 годинки. Само ванчета седи и служа. Не съм казал нищо, не знам по Така. И той все пак трябвало да се ожени за някоя. Та взел си някаква начетена мома, образована, там не знам си какво, не знам си що. И след сватбата и казал, че тя ще спи в едната стая, а той се отива при приятеля. И така няма ли никакъв контакт. Няколко години след това, на някакъв празник или нещо подобно, тя успява да се добере до него, тъй като той бил употребил алкохол и успява да преспи с него и заради този един път секс. Да, и така се ражда наследникът на Емил Димитров, но всъщност след това той си ходил при приятеля. Това ще е някой много сериозен вестник. В 8-ми клас това е на Елин Пелин един раз. Имахме по БНТ емисия за това. Кое? Шегувам се. Нямахме, разбира се. Ама имахте за това, че баба Ванга е скам. Чакай, устроумието те нападна от две страни. И да го разбирам. По новините може да потърся дали има някакви такива, не знам. Значи, искам утре да кажеш дали историята на баба е истинска. Ами да отида в архива и да пиша за Емил Димитров някакви неща. Да. Малко казах. Трябва да има. За да го узнае и да го е прочел някъде, сигурно си има нещо. Сигурно трябва да е така. Значи, утре ще разберем дали историята на моята баба Емил Димитров, нали не моята баба. А чакай да не се окаже сега, че баба ти е... И аз съм му детето ли? Абсурд. Твърде съм простовата за Емил Димитров. Много ти е вкусен десерта и ми е яд, че не мога да го изгледам цялото, ама си сложил наистина голямо парче. О, благодаря. Ама иначе на ванчето е по-голямо. За мен десерта не беше нито шоколадов тарт, нито неизпечен кекс. Защото първо нямаше консистенцията на кекс. Кекса е хляб, хлебно нещо. Нито пък шоколадов тарт, защото при мен център нямаше. Имаше само там забъркано нещо. Нямаше нищо течно при мен. Може би, защото аз бях крайно парченце. Или пък просто мъти за това не искаше да ми даде тази чиния, искаше да ми даде някоя с течно шоколадче. Ама ванчето я грабна първа. Наистина останах очарован, че всички се появихте на днешната вечеря. И така, останете с прогнозата за времето. Вечерата мина, според мен добре, успяхме да си се видим, да си говорим малко смислени разговори, да поспорим, което е хубаво, за да видят хората, че инфлуенсерите имаме и така други теми за разговори, освен Инстаграм и лайкове и всякакви други простоти. Вечерта и вечерята мина прекрасно, за първи път наистина се наядох. Вечерта мина доста странно този път, беше малко по-хаотично, така бих казал, но като цяло добре, хапнах. С всяка изминала вечер все повече не се притеснявам за моята вечер, не защото вярвам в нейния успех. Напротив, сигурна съм, че ще бъда много критикувана, точно така, както и аз критикувах всички. Само, че не ми пука. Аз ще си изготвя моите любими неща и нека всеки да се наслади, ако се наслади на вечерята, ако не, просто ще се тръгне гладен. Това беше всичко от днешния епизод на Елате ми на гости. Очаквайте в четвъртък вечерята на Ваня точно в 19 часа. Абонирайте се и до скоро! Здравейте! Ето че дойде и моят... Лори, за теб съм подготвила домат. Не съм подготвила... Каква е тази реакция? Тя сама се е виновна малко. В моите очи сама се е виновна.